9 часа и 3 минути ще потегли и първия участник в 25-то международно рали Златни. Пореден кръг от европейския шампионат с най-високия коефициент на трудност 20. След техническия преглед вчера, ето го и с номер 1, Патрик Снайер с автомобил Ford Escort от екипа на Bastos Ford Credit. След техническия преглед вчера бяха допуснати 67 екипажа от 13 страни, между които 7 приоритетни, като с приоритет А е само Патрик Снайер, с останалите с 6 с приоритет Б. В последния момент се оказа, че няма да пристигне да участва Алекс Фиорио, един от добрите италиански пилоти. Патрик Снайер ви е много добре познат. Той стартира за първи път на рали Златни през 1987 година. Тогава успя да го спечели. По-късно през 90-та година той се класира трети. Вероятно си спомняте това интересно състезание, когато на последния скоростен пробег Виница Табатон успя да изпревари Снайер с 3 секунди и Трокман с 2. Това бе, може би, най-сериозното състезание, което сме наблюдавали у нас. Сега, при мен има една радиостанция, която вероятно ще науча времената на първите. През миналата година най-бърз тук на това трасе, което е 3 км и 800 метра, бе Сезар Баруни, който измина това разстояние за 2 минути 28 секунди. 3 км и 800 метра. Патрик Снайер е един от най-добрите пилоти в Европа в момента. През миналата година участва и в кръг от световния шампионат. Рали Сан Ремо, тогава той успя да се класира на трето място. Неговият автомобил Ford е един от най-модерните в момента, с мощност от близо 400 конски сили, 360-70, не е много ясно, с 4 движещи колела, 7 степенна скорост на кутия секунди. Преди да потегли Патрик Снайер, човека, който ще направи интересно състезанието през тази година. Предполагам, сте гледали с нощи Супер Моторспорт, в което той каза, че при всички положения е дошъл, за да спечели състезанието, и на закачката, която отправи към него Густаво Трелес, който ще видим след малко с номер 2, той каза, Густаво Трелес може би ще стане първи, но не точно на това рали. Времето вчера бе много лошо, валя проливен дъжд и ние всички бяхме малко поплашени, особено пилотите бяха приготвили зимни гуми, т.е. мокри гуми, но днес слънцето грейна, така че вероятно поне тук ще се кара с гуми за сухо. Вчера след обед, след прегледа, пилотите минаха и по трасето, за да го опознаят, имам преди точно. А с номер 4 в момента на вашите екрани е Георги Петров, автомобил Ford Escort от екипа на Тони Рейсинг. Знаете, показахме го този автомобил. Георги го получи преди около 20 дни. Тренира усилено. Той заедно с Стоян Колев, със същия автомобил, ще спорят за добро представяне или най-доброто представяне на български екипажи. Разбира се, да им пожелаем успех. Това е един нов автомобил за Георги. Ето го и той вече е по трасето. До сега вие знаете, в последните 5 години той се състезаваше с Volkswagen Golf. Един сравнително по-слаб автомобил, около 200 конски сили и само предно предаване. Сега Георги е вече на един супер модерен автомобил. Автомобил, който разполага и с компютър, който се вкарва в паметта му всичките тези 30 отсечки, така че след финала той ще знае какво става, какво е станало. След финала, да продължим мисълта си, компютърът ще му покаже къде Георги е вървял добре, къде е сбъркал и така нататък. И с номер 22, това е Николай Николов от екипа на Тони Рейсинг. Той е екипник на Георги Петров. Георги Петров днес постигна 4-то време на Алпена. С това и завършваме от първи скоростен пробег.
скоростен пробег, Скален манастир, часът е 10 без 15 и отново Snaers, който постигна време, видяхте колко хубаво излезе от този завой, използвайки ръчна спирачка, постигна време 5 минути 40, т.е. 2 минути и 8 секунди. Последно 3 минути и 15 секунди, което значи, че изостава с 2 секунди от времето на Барони през миналата година. Това е Густаво Трелес, най-бързия уругуаец с автомобил Ланча. Ето го и Георги Петров. Георги Петров постигна време 3.23 срещу 3.15, 3.19 за Трелес. За първи път около нашия екип бе и ето го Георги Петров, Иван Тонев, неговия навигатор. Около нашия екип бе и Богдан Николов, знаете го това име, най-добрият ни мотоциклетист, председател на... Както и световен шампионат по мотокрос на редова в Самоков. И се надявам, че в следващите 2 години ще имаме поне 2 световни шампионата от двата вида дисциплини. Ами, много ще бъда радостно, ако стане така, още повече, че ще ни намерите работа и на нашия екип. Така и така, доста работа имаме. Това е Бен Николай Николов от Тони Рейсинг. Николай Николов, Петров. Така доста успокоен и претръпнал от неприятностите от вчерашния ден. Решил твърдо да завърши. Вероятно това ще му нанесе класиране. Ето го и нашия режисьор Виктор Георгиев. Гошо имаше така настроение, виждаме на старта, ще го видите и на финала. Тук той е минавал стотици пъти и сега го стори не е лошо, постигайки 13 минути 48 секунди. Тоест, бе изпреварен само от Snaers, Паскуали и Пиенецола. Добро утро! Добро. Как си? Добре. Щом съм потен, значи добре. Колата? Слънце ли, както каза Джон Тейлър? Да, той не се появи. Не се появи? Не. И ако не бяха нашите механици упорити, можеше да си останем в неутрализацията. Това е с едно пируетче. Да. За публиката малко. Николай Николов от Тони Рейсинг, една от младите ни надежди. И с номер 22, това е Николай Николов от екипа на Тони Рейсинг. Той е екипник на Георги Петров. Георги Петров днес постигна 4-то време на Алпена. Ето го Николай Николов от Тони Рейсинг. В момента пилотите са на 25-ти скоростен пробег край Стара река с дължина 19 км и половина. Аз имам време, след като финишира Николай, да ви кажа класирането след българка. Това успях да науча. Как е, Николай? Добре. Как караш днес? Като вчера. Сега ще видим как. Ако съм под 15 минути, значи съм карал. Ако не съм, значи не съм. 15-19. 2 секунди по-слабо от вчера. А днеска си мислих, че карам по-добре.
Дъжд няма, нали, утре? Не. Но борбата за разпределяне на призовите места реши да се намеси и другият турски пилот Али Деведжи. В пояснение и тримата с автомобили Ford Escort. Той показа 8 най-добри времена и застрашително се залепи зад Петров. Явно отпадането на нашия шампион в Румъния преди седмица и проблемите вчера оказаха влияние върху психиката на Георги и той се чудеше какво да прави, да вдига ли летвата или да кара сигурно само за завършване. Това е Николай Николов, малко преди да отпадне. Имаше възможност да спечели, както разбрахте, шампионската титла още тук в Пловдив, след като отпадна Тихомир Злаков. Явно, че нещата ще се решават в следващите състезания в Сливен и Шумен. От 49 автомобила стартирали вчера, днес до финала достигнаха 24. Георги Петров и неговия навигатор Иван Тонев по време на една от неутрализациите в Пещера. А ето го и самия Георги Петров. Както някои от екипажите имаха проблеми, така и ние тук на финала с звука. Георги Петров в прегръдките на шефа на ралито Георги Гераджиев. Разбира се, че съм доволен, че отново съм републикански шампион. Ако не бяха тези проблеми вчера, може би щях да спора по-сериозно за първото място, а това е неговия спонсор Анатолий Димитров в ляво. Видяхте преди малко. Well, of the local favourites, number 4, Georgi Petrov. Well, the first Bulgarian driver home, Georgi Petrov, finishing in 5th place, 12 minutes 43 seconds.